Футболни, харесва ли ви това, което правя? Искате ли да ми ударите едно рамо да продължавам да го правя? Ако имате 18 години, натиснете линка в описанието на този клип, регистрирайте се в сайта PalmsBet и когато ви се пускат фишове с футболни мачове, го правете там, а не другаде. Какво ще спечелите? Бонус до 100 лева в секция спорт и бонус до 500 лева в секция казино. Благодаря ви и късмет! Постава футболни! Нов уикенд и нов епизод в канала на Футболен мозък. Броени дни ни делят от финала на Шампионската лига и от момента, в който ще разберем кой ще бъде новия носител на най-престижния клубен турнир. А какво съм ви приготвил точно преди финала? Както вече видяхте по заглавието на клипа, ще обърнем внимание на един конкретен играч от отбора на Тотнъм и това е Лукас Моура, изненадващия герой от полуфинала срещу Аякс. Преди да преминем към историята на Моура, ще помоля всеки, който има желание да се включи в една благотворителна кауза, да го направи. Става въпрос за лечението на Петко Мутавчийски, офицер от българската армия, за когото чух от приятел и който страда от рядко срещаното заболяване, наречено периневрални кисти на Тарлов. Отбори като Берое, Ботев Пловдив, ЦСК 1948, Черно море, Септември и още много вече се включиха в каузата за помощ на Петко Мутавчийски, така че ако и вие имате желание да му помогнете и да разберете повече за случващото се, вижте линковете в описанието, където има повече информация за каузата. Благодаря на всички за подкрепата и за интереса, който проявявате към Футболен мозък. Ще продължавам да се старая за вас. Сега нека загреем за финала на Шампионската лига с историята на бразилеца Лукас Моура. Лукас Моура е роден на 13 август 1992 година в Сао Пауло, Бразилия. Баща му Хорхе е държавен служител, а майка му Мария е бивша спортистка, която в последствие отваря фризьорски салон. Тя твърди още докато носи бебето, че то ще стане футболист, защото не спира да я рита. Семейството му посещава често католически църкви и е силно вярващо. Такъв става и Лукас. Едва 5 годишен той заиграва в футболната академия Марселиньо Кариока. По-късно получава и прякора Марселиньо заради името на академията и заради приликата си с легендата на Коринтианс Марселиньо. Това е един от най-успешните играчи в историята на клуба, отбелязал 206 гола в 420 мача. Уменията на хлапето още тогава правят впечатление на наставника му Габриел Куто, който помага за развитието на Лукас. Малкият преминава в тим на име Ювентус, малък бразилски клуб, който няма нищо общо с италианския грант. След 2 години топ-скаутите в страната вече са последите на Моура. Школата на Коринтианс го привлича в редиците си, но базата е изключително далеч от дома му. Пътуванията изтощават момчето, което прекарва все по-малко време с обичаното си семейство. Лукас е крехък и слабичък, но никой от Коринтианс не работи по въпроса. Като тинейджър той напуска дома си и заживява в тренировъчния център на Сао Пауло, в градче на име Котия. Регион изпълнен с гангстерски банди, престъпления, наркотици и насилие. Лукас обаче следва мечтата си – сутрин на училище, следобед на тренировка. Обичаното му семейство му липсва жестоко, но въпреки всички трудности той вярва, че един ден ще играе в любимия си Сао Пауло. Мечтата се сбъдва. 18 годишен Моура дебютира за мъжкия тим. В първия си сезон вкарва 4 гола и прави 4 асистенции. През втория си сезон пък отбелязва още цели 9 пъти. Сао Пауло се превръща в идея, която той приема като съкровенна част от себе си. Да играе там е огромна привилегия, а клубът му отвръща с нужната грижа и професионализъм, които не бе срещнал в Коринтианс. Сао Пауло проектира бъдещето на един талант, който много скоро ще трябва да си купи еднопосочен билет за Европа. 20 годишен, талантливият бразилец вече е в полезрението на Манчестър Юнайтед и Интер. Амбициозният ПСЖ обаче надвива конкуренцията и плаща внушителните 38 милиона евро за Моура. Във Франция той се утвърждава като качествен футболист, изигравайки над 150 мача за тима. През 2018 година Лукас отново облича бяла фанелка, но не на Сао Пауло или пък на Реал Мадрид, а тази на лондонския Тотнъм. Трансферна стойност 25 милиона паунда го изпраща в отбор с традиции и амбиции, но постоянно търсещ своето място. Мястото си там търси и Моура. Често той попада извън титулярния състав на шпорите. Конкуренцията го смазва, защото футболът за него е втора религия.
Извън терена животът му е прекрасен. Той вече се е врякал в вярност на дългогодишната си любов Лариса Саад, а първото му дете Мигел е на 1 годинка. Въпреки че не получава достатъчно шанс, бразилецът вярва в думите, изречени от него още в първия му ден като играч на Тотнъм. Искам да играя и да помагам на отбора. Можем да спечелим много трофеи и защо не и Шампионската лига. Думи, които сякаш отекват в бъдещето и се запаметяват в съзнанието на феновете на тима, които все повече заобичват отдадения Лукас. Малко по малко той започва да бележи и асистира все по-често. Идва август 2018 година, когато Тотнъм гостува на Манчестър Юнайтед. Същият Манчестър Юнайтед, който преди няколко години искаше в редиците си именно Лукас Моура. Крилото забива 2 гола във вратата на Давид Де Хея за победата с 3-0, която вцепенява феновете на червените дяволи и доказва, че този отбор на Маурисио Почетино, който не е направил нито един трансфер преди началото на сезона, има своето бъдеще. Изглежда най-доброто тепърва предстои. Не само за Тотнъм, а и за Моура. И въпреки още няколко мача, в които той е закован на скамейката, идва моментът, в който слънцето за Тотнъм се скрива, а Моура излиза от сянката. Сякаш предречено от самия него, Тотнъм прави сериозен пробив в Шампионската лига, но губи в полуфинала на чисто новия си стадион с 1-0 от Аякс. Следва много трудно гостуване в Амстердам срещу отбор пълен с таланти, които играят може би най-красивия футбол в Европа. Матчът се развива ужасно за шпорите. Те губят с 0-2 на полувремето и буквално се нуждаят от чудо след почивката. В такова се превръща онзи удар в 96-та минута, който спря сърцата на милиони. Лукас Моура отбеляза 3 гола в луд матч, влязъл в историята като един от най-големите обрати в турнира. Тотнъм е на финал в Шампионската лига за първи път в историята си. Реакцията на крилото минути след случилото се е доказателство за магията на този двубой и какво означават за него тези 3 гола. Репортер пусна на слушалките думите на бразилски коментатор при попаденията на Моура и просто го остави да слуша. А Лукас се усмихна и после се разплака. Трудно е да говоря. От дете мечтая за трофея от Шампионската лига и сега имам шанса да играя финал. Шанс, който толкова много радва семейството, приятелите ми и всички от квартала, където се родих. Господ е прекрасен. Той винаги ме изненадва. При 2-0 вярвах и се молех да успеем. Футболът е моят живот. Само футболът може да ни даде такива моменти. Това бяха думите на номер 27 след мача. Сълзите му са символ на скромност. Сълзи, които сякаш сами разказаха историята за едно дете от Сао Пауло, винаги живяло в сянка. Като малък в сянка на бедност и опасност. Като голям в сянка на по-успешните, по-известните и по-обичаните от него. Но той вече е успешен за всеки фен на Тотнъм. Известен след паметния хеттрик и истински обичан от малко, но верни хора. Моура много добре знае мястото си. Трябва да приемем, че не всеки се цели във върха. Не всеки иска да е Меси и Роналдо и да катери, докато не вижда само небето над себе си. Защото там отгоре няма къде да се скриеш. Слънцето е жарко и понякога те изгаря. Слънце, непознато за момчето в сянка. Футболни, това беше новия епизод на Истории. Ако той ви е ударил поне малко в сърцето и ви е бил интересен, удряйте бутона лайк. Не забравяйте да се абонирате за канала на Футболен мозък, за да виждате всички клипове, които качвам. Блъскайте бутона subscribe, удряйте камбанката и разбира се, харесайте Футболен мозък във Facebook и в Instagram, за да може да ми пишете там, да може да си размениме съобщения, да ми пращате картинки, видеоклипове свързани с футбола, които в последствие може да публикувам на страниците на Футболен мозък. Също така, фанелките на Футболен мозък вече са в продажба, така че ако искате да станете част от отбора и да си поръчате една от тях, това може да стане много просто. Пишете ми във Facebook или в Instagram на лично съобщение. 2 имена, офис на конто, където да си вземете поръчката, телефон за връзка и размер на фанелката. Следващият епизод на Футболен мозък ще бъде от поредицата класации, а до тогава запомнете от мен. Играта живее в сърцето и кара мозъка да поудява. Ще се видим скоро, футболни! Кратка реклама за край.
Ако имате 18 години, ви съобщавам, че ще получите бонус до 100 лева в секция спорт и бонус до 500 лева в секция казино след регистрация в сайта PalmsBet чрез линка в описанието на този клип. Играйте там вместо другаде и помагайте на футболен мозък междувременно. Благодаря ви и късмет! In case you ain't know, so it's all. If my name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me Ill. Ill. You niggas disgust me, and they ain't talking about shit unless they discuss me. Funeral fab, yeah, I'm in the building, y'all.